показвайки жълт картон на капитана Владимир Паенко. Джеси. Задържа Едвин Джеси. Много по-директен тип футболист Едвин Джеси. И струна Тиаго! Какво изпълнение на Тиаго Родригес? След като до тук ролята му бе много-много ограничена. Сега фантастично изпълнение на Тиаго Родригес от около 30 метра. От нищото ЦСКА успя да поведе в този двой. Това, от което червените имаха нужда. 49-та минута. Тиаго Родригес с изумително изпълнение праща топката отвъд на Роберт Созоуси във вратата на ФК Рига. Усмивка по лицето на Тиаго и той имаше нужда от това попадение след неточностите, които допускаше през първото по време и на старта на второто. Асистенция за Едвин Джеси. Не, всъщност асистенцията е за Жоржиньо.